Аварийните екипи продължават да работят по обезопасяване на сградите, отстраняват се отломките от ламаринени покриви и нападалите дървета. Заради пораженията в производствени бази, вероятно няколко фирми няма да започнат работа в понеделник. В резултат на откъснатите покривни конструкции, в случай на валежи, има сериозна опасност една част от машините, с които хората работят, всъщност да бъдат тотално изведени от строй, ако не се предприемат бързи и адекватни мерки. В разкритата приемна за граждани в Габровската община, още в първия ден са подадени десетки молби за помощ от Междуведомствената комисия за възстановяване при бедствия. Кооперация с нея и не махна целия покрив. Целият покрив не махна и не оставя така на поляната. Сега с найлон не са покрили, само пенсионери живеем там. Каквото и да ни се даде, всичко ни е в полза. Не, необходимо да бъдат пари, могат да бъдат и цигли, могат да бъдат и дървени плоскости, може да нещо, което само да се покрие просто. Над 100 души са преминали и през изнесената в общината приемна на социални грижи. Служителите ще работят и утре от 8 до 17 часа. Хората, чието домове са пострадали, могат да кандидатстват за еднократна помощ до 325 лева. Ами ако има възможност да ми помогнат малко, защото съм пенсионерка и не ми стига пенсията за всички щети. Няколко семейства ще бъдат настанени в общински жилища, тъй като пораженията налага да бъдат изведени от домовете им.